Този следобеден спад на енергията често зависи от навиците ни сутрин, които насърчават устойчиви нива на енергия през целия ден. Ето само три неща, които ще ви помогнат да постигнете това. Започнете с балансирана закуска, която ще осигури енергия и хранителни вещества, необходими за стартиране на метаболизма ви и поддържане на стабилни нива на енергия. Стремете се закуската да включва сложни въглехидрати, като пълнозърнести храни и овесени ядки, които могат да осигурят трайна енергия. Също така протеин, като яйца, кисело мляко или протеиново смути, което ще ви засити за по-дълго. Не пропускайте мазнини от авокадо, ядки или семена, които ще ви дадат ситост и поддържане на енергия. Добавянето на плодове и зеленчуци може да осигури витамини и фибри, от които всички се нуждаем. Второто нещо, което може да направите, е да се хидратирате добре. Дехидратацията е често срещана причина за умора, така че е изключително важно да започнете още с събуждането, като първото нещо е да започнете деня си с чаша вода, а след това дръжте бутилка вода със себе си и пийте през целия ден. Ограничете кофеина и сладките напитки. Докато кафето и сладките напитки могат да осигурят първоначален тласък, те могат да доведат до срив по-късно. Ако пиете много кафе, балансирайте го с много вода. И третото нещо, което може да направите, това е да включите сутрешни упражнения. Физическата активност сутрин може да повиши нивата на енергия и настроението ви. Прилагането на тези навици може да помогне за намаляване на следобедната умора и подобряване на общите енергийни нива и продуктивност.